се види, да се... Няма такава атмосфера, друг фитнес, това е. Като то няма такава. Уникален! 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 Кажи, че не вярвам. Няма друг, няма друг. По-убедително, само че. Няма, най-добрия фитнес. Кажи и по-убедително, само че. Номер 1, тука. Номер 1. Номер 1. А? Това никой не вижда, бе. Аз само теб снимам. Той виж, той се е изпотил, така се е изпотил това, че отпред нищо не се вижда. Как се казва? Като мъгла. Cheers? Не, викам Welcome to the jungle. Jungle, това е джунгла. Да се усети къв уникален, но сега правя реклама, нали, от всички тяхното мнение, нали, това е уникален фитнес, такъв фитнес няма, нали? Той каза, какво каза? Това е уникален фитнес, нали? Уникален фитнес. Стига. Кажи къв е от този фитнес? Фитнес Амон, къв. По-убедителен. Добре. Батимо, айде да направим още 2 седмици. Не ще ти прави реклама. Направи му реклама. Няма да правиш никога. Кажи къв този фитнес, не е ли най-уникалният страхотен? Абе, ни трябва други такова. Ти го показвай на хората, повече клиенти ни трябва да идват тук. Това е затворено общество тук, не. Затворено? Що? Да, затворено. Стига няма място, виж, че не мога да тренирам и ни трябва други хора. Как ще няма? Има място. Има още малко място. Няма да ви се пише за студенти, трябва да ги показваме по телевизията. Кажи. Викам, някой са бивши затворници и не трябва да ги показваме по телевизията. Абе, атмосферата, важна е атмосферата в един фитнес. Нали, още виж, че е такова, като мъгливо, тук виж мъгла се получи. Важното е такава атмосфера да има. На сплотение. Ти си много камера шай. Ти да не вземеш наистина да вземеш да го пуснеш това там за това. Няма да се стесняваш от камерата. Няма да правиш какво се стесняваш? Какво се... Трябва да си отпуснат, да играе кичек. Той не се вижда, виж. Виж, той е мъгла. Защото има много, виж, отпред това. Много влага. Много пот. То се изтиска плот. Аз се вижда така вече. Не се вижда и аз. Да, виж хубаво. Забулени в мъгла. Няма не тренираме. Тренираме ли? Аз не защо свършихме. Какво прави? Трицепс. Трицепс. Дали ли го здраво? Не помните ли? Кара ли го трябва? Кара ли кръвта? Много ясно. Как водят на Зои тренировки? Зои как се правят? Тя само тогава, тя не е идвала друг път. Това беше първата. Ти провеждаш добри тренировки, ама не щеш да тренираш последно време нещо. Тя е много несериозна. Нещо... Що да е несериозна? Как ще се загрееш малко да си поговорим? Още ли е така? Що? Нека да си имаме запомним. Един ден може да се гледаме. Може да някакъв